На самия връх на тази 100-годишна изключителна сграда в Кан се намира най-скъпият луксозен апартамент в цяла Европа. Всеки известен, от Дженифър Анисън през Шерон Стоун до Пенелопе Круз, е отсядал тук. Горният апартамент е най-скъпият апартамент в Европа, защото е точно в центъра на Кан. Струва 38 000 на ден, но без закуската. За 38 000 на ден, а дори не получаваш круасан. Но на кого му пука? Този апартамент предлага 3000 квадратни метра жилищна площ, а стените са украсени с оригинални картини на европейски майстори. Сега сме в една от 4-те спални на горния апартамент с картини от Пикасо и Матис в самата стая. Продължаваме обиколката по дългия коридор. Трапезарията, първата сауна, втората баня, втората сауна, третата спалня. Стигаме до втората всекидневна. А в нея имате собствена трапезария. В този апартамент има иконом 24 часа в денонощието. Но кое е най-фрапиращото в този апартамент? Тази безумно голяма част на тераса. А сега сме на по-важното място в горния апартамент. 1500 квадратни метра тераса с изглед към морето. Получавате плаж от планинска височина. На терасата има